Джъстин Сън копнее за биткоин за 420 милиона долара, отваряйки позиция със скорост от 67 000 долара. Криптоборсата OKX стартира състезание за търговия с награден фонд от 1.20K. През юни инфлацията в САЩ падна до 3%. Сега пазарите очакват поне две намаления на лихвите от Фед преди края на годината. Екипът на Хамстър Камбът обяви втория спад в рамките на две години. MicroStrategy обяви разделяне на акциите 1.01. SEC прекрати разследването срещу Paxos и Stablecoin BUSD. Тесла отлага пускането на роботакси от август за октомври. Акциите падат с 7%. Само 4925 BTC, 284 долара милиона, остават в баланса на германското правителство. BTC миньори от Малайзия откраднаха електричество на стойност 724,9 долара милиона. Доналд Тръмп ще говори на Bitcoin Conference 2024 в Нешвил на 27 юли. VIVOKUY Technologies представи криптопортфейл, който може да се имплантира под кожата. Криптоборсата BITMEX се призна за виновна за нарушаване на закона за банковата тайна в стар случай от 2020 година. NOTCOIN, 1inch и Sign обявиха стартов ускорител за там.